Здравейте! Днешното видео няма да е забавно. Няма да бъде и рекламно, ще бъде истинско. Аз и Мишто се намираме в село Кътина. А защо сме тук? В момента се намираме в семейна къща, която е преустроена като център за рехабилитация и терапия на деца с увреждания. Всяко дете заслужава своя шанс. Всяко дете заслужава да бъде част от това общество. И ние сами може да допринесем. Бъдете част от това. Вярвам, че с доброто на хората бихме оцелили щица. Любим зар на всеки. В центъра искаме да има арт-терапии, ерготерапии, психолог и да помагаме на децата да вземат щастица в живота. В Фондация Прегърни мама вярваме, че истинските чудеса започват там, където има грижа, подкрепа и любов. Но за да отворим вратите на етаж 2 и да преобразим двора в безопасно пространство, имаме нужда от подкрепа. Във вторият етаж има достатъчно помещения, 5 на брой, в които ние можем да продължаваме да помагаме на децата да се развиват, да увеличим капацитета. За да се случи това нещо, трябва да им помогнете вие. Днес те са по-близо от всякога до създаването на напълно функционален център за деца със специални нужди. Търсим партньори, съмишленици и професионалисти, които искат да се включат в каузата. И всичко това да го има, трябва да имаш голямо сърце и душа. А този човек е точно така. Здравейте, аз съм Дейси, майка на дете с аутизъм. Знам колко е трудно да отглеждаш едно такова дете и искам да дойде момента да можем да помагаме и на повече деца и семейства като моето. Отскоро започнахме да правим тези мини макети, къщички и така нататък с цел да подпомагаме дейността на фондацията и да радваме хората с тях. Това са част от дейностите, с които се опитваме да поддържаме фондацията. Правим бижута и билкови клеми и козметика. Много бих се радвала, ако до нас застанат още хора, които да бъдат част от нашата идея. Всичко, което правим в нашата фондация тук, е напълно безплатно за децата, които идват и за техните семейства. За да може всичко това да стане реалност, ни трябва повече подкрепа. Съмишленици И добри сърца. Защото заедно можем повече!